В динамичния свят на автомобилите, поддържането на перфектен външен вид е ключов аспект за всеки собственик. Един от най-ефективните методи за защита на боята е използването на защитно фолио за автомобил или, както е широко известно, PPF. Защитното фолио за кола е прозрачно фолио, което се поставя директно върху боята. На пътя често може да срещнете малки камъчета, които при контакт могат да оставят следи. Това защитно фолио ефективно предпазва колата. Фолиото блокира вредните UV лъчи, което предотвратява избледняването на боята. Замърсяванията по-лесно се отстраняват от защитното фолио в сравнение с оригиналната повърхност на колата. Автомобилът изглежда нов по-дълго време, тъй като фолиото помага за запазване на оригиналния блясък на колата, както може да предпази боята от вандалски прояви, надиране с ключ, надраскване от друг автомобил. Не е важно каква кола караш, а как изглежда тя.